Здравейте, драги приятели, аз съм Илян Маринов от forsales.bg и днес ви нося две запалки. Реално са три, защото от единия вид имаме два цвята и са много интересни. Ще започна с тази, която е Zippo запалка. Всички ги знаете, но тази си идва и с бензин, ли се нарича това? Бензинова запалка му викат. Реално е течност за такава запалка. Сега, тази, някой ще каже, хубаво, но то няма никакво лого на нея. Има много с лога и с всякакви такива неща. Якото при тази е, прави си искра, просто не пали, защото не е сипано нищо отдолу. Но якото при тази е, и защо съм взел точно тази да ви покажа, а не тези, които имат лога, е, че можете да се вземете и да я гравирате за подарък. Можете да занесете някъде да ви я гравират или нещо такова, или ако обичате да няма лога. Аз лично обичам да няма лога по моите неща. Имам малко мания с това нещо, но подиректно даже това е една от малкото фанелки, които имам с някаква щампа или някакво лого. Една от много малко фанелки. Затова ви показвам тази запалка, защото е Zippo, обаче в същото време е супер такава инкогнито и е класическа. Готино е, идва си с течността и ако ви харесва този стил, окей. Обаче, когато правя видео с няколко продукта, обичам тези продукти да са изключително противоречиви. Тоест, ако това е най-бейсик нещото и аналогово на света, защото предполагам, че такива са били най-първите запалки с бензин по това време, отивам към другата крайност, която искам да ви покажа. А именно електрическа запалка с дъга, която на всичко отгоре е прозрачна и вътре се показват всякакви чаркове, чипове и светлинки, с които работи. Просто са два различни цвята, затова съм ви донесъл две. Сега ще ги изкарам и двете и тогава ще ви ги покажа детайлно. Те се зареждат, съответно, щом са електрически, няма да ми сменяте батериите. Зареждат се през USB, но когато дойдат, между другото, може да ви се стори странно, изглежда така и тук пише push, натискаш, нищо не става. Тук има едно предпазителче, което просто го бутате надолу и от този момент нататък можете да я отворите. Сега, като отворите така, не виждате нищо интересно. Интересно става, когато я погледнете от тази страна. Не знам дали го виждате. Светват разни лампички и тук имате копче, което натискате. Със сигурност това, което не виждате в момента, е дъгата отгоре. Тук пише 80, което означава, че батерията е на 80%. Тук долу светят разни ледчета и просто се направили прозрачна, за да виждате вътре всичките и чаркове. Отстрани имаме USB Type-C порт, от който я зареждаме. Интересно е, защото цялата обвивка е пластмасова, прави малко така масивна, едра, така се отваря и можете и да я извадите по принцип, но тогава виждате самата и вътрешност. Не съм сигурен дали е окей да използвате така, защото може случайно да натиснете това нещо в чанта или в райница. Тук отброя колко пъти съм запалил. Интересно, значи сега стана 79% батерията. Като натисна, пише 6, пускам 7, 8 и така нататък. Горе-долу, за да си запалите една цигара, отиват към 1-2% може би. Нормално е, защото все пак това е с дъга и с батерия, т.е. няма да можете да я зареждате веднъж в месеца, предполагам, не знам, зависи колко пушите. Но по принцип се стои така, а ако няма да използвате скоро, можете да я заключите за всеки случай от съображение за сигурност. Разликата между двете е в цвета и не знам дали има друга разлика в самите... Не. Същия цвят е на LED осветлението и всичко, просто тази е зелена, тази е малко по-шарена. Може би тази е по-подходяща за мъже, а тази за жени, ама то в днешно време вкусовете са най-важното. Оттам нататък вече всеки се избира. Имаме си... Няма да говоря за такива теми. Така, тук си имаме нещо за закачване. Не знам колко човека биха го използвали, но окей. Готиното е, че се отваря сама, т.е. като натиснем копчето се отваря и трябва да бъде отворена, за да изредим USB порта, което пък е и хубаво, защото означава, че няма да влязат боклуци вътре. Това са двете запалки, в смисъл Zippo-то и тази, като имаме различни цветове. И ако разгледате в сайта, възможно сме докарали и още различни вариации на тези и на Zippo-то.
защото от Zippo имаме много с лога, с разни картинки и така нататък, просто избрах най-семплата. Но, готини са. Хубавото нещо на това е, че няма смисъл да купуваш една запалка и може да използваш много време, защото няма газ да сменяш. Сега не знам колко издържат, не съм използвал такава една година, за да ви кажа, ще издържи ли една година. Като качество не мога да ви кажа нищо. Иначе изглежда масивно, стабилно и защитено от всякъде. Готиното е, че по принцип са наистина защитени, защото, не знам дали обърнахте внимание, но когато я вадя, тук има две гумички. Едната... Пробвах. Удря ток, не пари. Може би и запари малко. Но повече усетих тока. Колегата, който снима, малко подскочи и той. Така. Това, което иска да кажа, че има някакви гумички за изолация. С идеята, може би, ако нещо се намокри или да знам, някаква влага да не пуска вътре, но добре е обмислено по принцип. Това са запалки, които иска да ви покажа днес, но съм правил и други видеа за запалки, много други видеа. А в сайта имаме още повече. В смисъл имаме огромен асортимент. Ако се търсите запалка, ако гледате това видео, то най-вероятно се търсите запалка. Разгледайте целият сайт, защото ще намерите един куп, но ако конкретно тези ви харесват, отворете описанието под видеото, защото там ви оставям линкове, за да можете да си отворите директно тези и да ги разгледате, да видите цената, да видите ревюта и ако искате да си я закупите. Има и промоции, които можете да разгледате и да си изберете. Това е от мен за днес. Ако сте нови и за първи път попадате на наше видео, препоръчвам ви да кликнете върху червеното лого на forsales.bg и да се абонирате. Така няма да пропуснете нито едно от видеята, които публикуваме с всякакви джаджи, домашни потреби, електроника и така нататък. До нови срещи!